Здравейте хора, аз съм Вели и днеска излязох навън. Тук що излязох от нас и голяма локва. Локви, гледайте! Уф, не мога да мигна. О, тази е много огромна, не знам как ще мина. Така нататък. Не знам дали ще извикам Валю. Ако искаш да го извикаме. Но фай да отидем да извикаме Валю. Ама не знам дали ще излезем навън. Ще го питам. И така. Направих това видео, защото ми достана скучно. Смених си профилната снимка в YouTube. Каналът ми. Под видеото ще има линк към Facebook, страницата ми. И страницата ми Велизар Шпилянов даде. И така. За дъжда да говорим. Дъжда не е много хубав. Капим телефона. И дали. Като стана въпрос за дъжд, по-хубаво да има слънце и сняг. Знаеш какво ще е годен, когато има слънце и сняг. И така де. Много добре. Ако и при вас вали, напишете на коментар Велизари и при нас вали кой град. И там така. Моля ви се, абонирайте се за мен. И не знам къде още. Отивам сега към Валю да ги извикаме и ще говорим заедно. Дойде. Аз съм, моя канал е кръстен Вели ТВ. Имам един Вели Вали бук, ама той го забравих паролата и стана студено. И така нататък. И така. Сега ще направя на пауза, защото не искам да гледате къщата на Валю. Той ми каза, ако идвам и снимам, да ни показвам къщата му. Съм на пауза. Здравейте хора, аз съм тук сега при Валю. Един друг приятел. Ето го Валю, кажи здравей на хората. И така, както разговаряме преди колко минути навън на дъжда, той не е толкова голям дъжд. Така ди, дойдох. Бургас, знаеш как трещя? Как треща, бе? Направо. Майко. Така. И добре де. Сега това видео е много кратко, да е 2 минути и 48 секунди, ама изпробвам. Друг път пак ще снимам. Ама не, сигурно другата седмица или след 3-4 дни. Не съм сигурен. Ама приятен ден. Не знам какво друго да кажа. И до скоро! И до скоро! Направо замълчах.